The next issue is the priority investment certificate. I think there's been some misunderstanding as to where that sits within the project timeline. Следващото, което бихме искали да обсъдим, тъй като отново има неясноти по въпроса, и какво точно представлява и какви са ползите от сертификат за приоритетен инвеститор. The priority investment certificate is based on an investment intention only. It does not give us the right to circumnavigate any of the procedures, and it does not allow us to do anything over and above what a normal investment would require, a normal planning commission would require. Обектът на сертификата за приоритетен инвеститор е инвестиционно намерение. Подчертаваме инвестиционно намерение. Този сертификат не ни дава право да пропускаме процедури, които са изисквани от закона, нито да ги изпълняваме в по-малък обем. Тоест всичко, което е изисквано по закон, ще бъде изпълнено. Therefore, to be clear, from here on, we have to fulfill every procedure required by law, despite the fact we have a priority certificate. Тоест от този момент нататък ние ще изпълняваме всяка една стъпка, всяка една процедура съгласно закона, независимо, че имаме сертификат. Т.е. наличието на такъв сертификат не изключва тези процедури. С него или без него те трябва да бъдат изпълнени, както ще направим и ние. So what does the priority certificate give us? There is a lot of bureaucracy that's involved with getting permissions for a project like this. Cutting down that bureaucracy is a real significant help to us, and that's what the priority certificate gives us. Тогава бихте ни попитали какво точно ни носи сертификата за приоритетен инвеститор. Единственият смисъл на този сертификат в случая е административна подкрепа. И административна подкрепа в смисъла съкращаване на срокове, които по повод бюрокрацията в нашата страна са доста дълги периоди от време. Тоест единственото, което съкращаваме са сроковете, единствено за административното обслужване, не за процедурите, които са изискани от закона. I'd also like to state that the priority certificate does give us the right to apply for financial aid, but we did not do that, we don't intend to do that, and we don't intend to take any financial aid from the Bulgarian state. Бих искал да спомена, че по правило сертификатът за инвестиционен инвеститор дава право за използване на финансова помощ от страна на инвеститора, която е предоставена от държавата, но в този случай ние нямаме намерение и не сме изисквали такова нещо от правителството. В този смисъл няма да бъде използвана никаква финансова помощ. Единственото е административна подкрепа. Okay, I'd like to move on to what are the benefits of this project. Let's talk about some of the positives around the project. Сега бихме искали да ви представим ползите от проекта, така както ние ги възприемаме. Our vision for this project is to build a world-class resort. Нашето виждане за проекта наистина да изградим един курорт на световно ниво. This is the kind of project that Bulgaria hasn't seen before. It raises the level of development standards and quality and will attract a new kind of tourist to Bulgaria. Това е проект, който в България наистина никога до сега не се е случвал и проект, който има огромен потенциал да привлече нов тип туристи, по-богати туристи, които ще допринесат и за установяването на България като такава дестинация. We will generate new jobs. During the construction phase, we estimate there will be somewhere between 2,000 and 2,500 new construction jobs. По време на етапа на строителство ще бъдат създадени между 2000 и 2500 работни места. And during the operation phase, we estimate 500 permanent jobs will be created here. По време на експлоатацията на курорта на комплекса ще бъдат създадени 500 постоянни работни места. Furthermore, there will be indirect jobs created as the demand for local businesses increases to service the resort. Реализирането на Black Sea Gardens Eco Resort също ще има и странични ползи, т.е. повишеното търсене за местния бизнес ще създаде нови индиректни работни места. And one thing that's very important, and Helen will touch on this later, is the training of the hotel staff up to an international standard which hasn't been seen in Bulgaria before. Друг важен елемент е предоставянето на обучение на персонала, нещо, което господин Книпендоров ще разкаже в повече подробности по-късно, но това е възможно за младите хора в региона да изградат една способност и умения, които по-късно ще им послужат за изграждане в професионален план. Now, just turning the attention to the project itself, I want to just tell you a little bit about the initial concept and the old project and how we got to where we are today.
Бихме искали да ви разкажем малко за първоначалната концепция за проекта и да проследим как стигаме до проекта такъв какъвто е днес. The name Foster and Partners is well attached to this project now, and some of you may not be aware as to the story behind how they became attached to this project. Името на Фостер и партньори е свързано с проекта и някои от вас може да не са наясно как те станаха част от него. For those who are not familiar with Fosters, you have good architects, you have world-class architects, and then you have Foster and Partners. They are the world's best architects. За тези от вас, които не са запознати с работата на Фостер, можем да обособим три групи архитекти. Едни, които са на това ниво, втори, които са на това ниво и топ класата Фостер, който е тук. Why did we choose Foster? Защо ние избрахме Фостер? I can assure you they're not the cheapest architect in the world. That's not why they were chosen. They were chosen because they were right for the site. The site is very beautiful and we have to do this project right to maintain the natural beauty. Причината защо ние избрахме Фостер със сигурност не е защото беше ефтин вариант, повярвайте ни, определено не беше, но ние вярвахме, че той е най-правилният човек за да реализира проект в тази наистина уникална природна среда. When we started with the project, we spent a lot of time understanding the site. Understanding the site is the key to getting the designs right. We spent a long time looking at the solar radiation there, the sun paths, the wind, the sun, the optimal sea views. We went round and we tagged every mature tree on the site to ensure that they could be incorporated into the designs. Съвсем в началото отделихме значително време, за да проучим терена и да установим всички от тези неща, които трябва да бъдат съобразени, така че този комплекс да е максимално природосъобразен. Направихме проучвания по отношение на слънцето, на количеството слънчева светлина, посоката и скоростта на вятъра, комбинираното слънце, лъчение, вятър, температури, оптималните изгледи към морето, както и идентифицирахме всяко едно възрастно дърво в рамките на зоната, което трябва да бъде запазено по време на реализацията на проекта. The concept of Foster and Partners for the site is to maintain optimal energy efficiency and to develop the site with minimal impact on the environmental site. Двата водещи принципа на Фостер при изработването на проекта са оптимална енергийна ефективност и осигуряването на възможно най-висока чувствителност към околната среда, което да осигури минимално въздействие върху тези чувствителни среди. Господин Петнес, ме представя, съм архитект Игор Енкулов и от тук нататък започвам с моето изложение. Уважаеми господин Трендафилов, уважаеми господин Настев, уважаеми госпожи и господа, в този проект моята работа или моят ангажимент е свързан с едни много формални процедури. А именно проучването на това или възможно случването на проекта като такъв. В проекта е включена територия с обща площ 247 декара, приблизително малко повече от 247 декара. Проектът ще се осъществи върху тази територия, а цялата зона, която е от около връст от запад и от север, ще бъде включена в един категоричен зелен пояс, върху който няма да се случи каквото и да било строителство в бъдеще. И освен това трябва да кажа, че общо взето величините, които ще бъдат споменати днес тук, като натоварване на средата, като разгъната застроена площ и прочее, по никакъв начин няма да бъдат надвишени. Във всички случаи, при реализацията на нашия проект, в тази територия ще има не повече от 2500 постоянни и временни обитатели, включая във всички възможни обекти за настаняване, които ще бъдат създадени там. В нашата нормативна уредба има два закона, които използват израза инвестиционен проект. Единият закон е Законът за насърчаване на инвестициите, другият закон е Законът за устройството на територия. Едновременно с това в екологичното законодателство се използва термина инвестиционно намерение. Какво имаме в конкретния случай? Инвестиционният проект по Закона за насърчаване на инвестициите като термин съответства на това, което е в
екологичното законодателство, а именно инвестиционни намерения. Инвестиционният проект по Закона за устройство на територията означава, че когато го имаме одобрен, на другия ден започват багерите. В нашия случай, т.е. не на другия ден, а след като се мине през процедурите подаване на строителна линия ниво, уведомяване на дирекцията за национален строителен контрол и прочие. Докато в нашия случай одобряването на инвестиционния проект по Закона за насърчаване на инвестициите единствено дава зелена линия за развитие на инвестиционното намерение, което тепърва има да се случва. Тоест, казвайки инвестиционен проект, ние в този момент далеч нямаме предвид нещо, което утре ще започнем да градим. По пътя, който е свързан с развитието на този проект, тепърва има да се изработи изменение на действащия подробен устройствен план, да се уточнят местата, в които е възможно да бъде направено застрояване и освен това да се уточни оня капацитет възможен на обитатели, постоянни и временни. В тази посока е насочено извършване в момента предварителен одит, оглед на състоянието на околната среда. Някои от вас, които са ходили към Карадере, може би са видяли хората, разхождащи се с слушалки и пеленгатори, които в момента търсят прилепите там, защото такива са картирани. Най-малкото са нарисувани върху картата на местообитанията на защитена местност Плаж Корчуловци, защитена зона.